Всеки ден стотици хиляди контейнери с стока пристигат в Европа. Голяма част от тях идват от Китай. Ако единствено целим да продаваме стоки, произведени в Китай на вътрешния пазар, това всъщност не е достатъчно, за да задоволи този пазар. Китай се нуждае от приятели. Легендарният път на Куприната, който тръгва от Китай, е смятан за едно от чудесата на древния свят. Благодарение на него се развиват отношенията между изтока и запада и процъфтява търговията. Той е символ на приятелско общуване и общо благоденствие. По отношение на основните транспортни средства, пътят на Куприната се дели на сухопътен и морски. Въпреки своите възходи и спадове във времето, той продължава да се развива. А през последните 10 години Китай създава нови инициативи по търговските маршрути, които днес пресичат няколко континента. Днес те са наричани Новият път на Куприната, известен официално и под името на инициативата Един пояс, един път. Най-значимата инвестиционна стратегия в историята на света за икономически растеж и политическо влияние. Живея в град Нимбо. Това е един много богат град в Китай. И лично за мен, Нимбо е много добро място за живот. Тук е бизнесът ми. Джоу Юе казва, че натовареността на града отговаря точно на ритъма му на работа. Аз се занимавам с туризъм и търговия. Работата ми включва това да създавам успешни взаимоотношения между Китай и страните от Централна и Източна Европа, особено Сърбия и другите балкански страни. Китай е страна с огромно население и огромна консуматорска маса. Балканските страни са важни за нас, исторически приятели на Китай, с които бихме искали да имаме добри отношения. Също така инициативата Един пояс, един път е важна, защото тя има за цел и да изгради едно глобално общество с поделена съдба. В същото време има още един проблем, който е може би и по-важен. Търговският обмен между Китай и Европа е силно дебалансиран. Ние изнасяме повече, отколкото внасяме. Това е проблем. Трябва да открием баланса. За това в следващите 5 години Китай има за цел да вкарва стоки и услуги за 170 милиарда щатски долара от Централна и Източна Европа. В миналото китайският народ мислеше много повече за проблеми, като това дали имаме достатъчно храна, за да останем сити и достатъчно дрехи, за да не измръзнем. Днес страната ни успешно преминава в една нова ера, а обществото продължава да се развива. Науката и технологиите ще стават все по-важни за нас, защото развитието на която и да е държава всъщност няма как да не се опира на технологичния прогрес. Той е в основата на развитието. Има нещо много интересно за Китай. В 5000 годишната китайска история, Китай никога не се е стремял да стане лидер на света. В конфуцианско общество като Китай, завоевателска политика никога не е била държавна политика. Имаме една стара приказка: ако ти си добре, аз съм добре. Значи всички сме добре. Европейските продукти, които популяризира и продава в Китай, са главно от Сърбия. Следващата му цел е да създаде дълготрайни отношения с български компании. В края на 2016 по покана на мой клиент и приятел си купих билет и отидох в Сърбия. За първи път посетих европейска държава. Нещото, което ми хареса най-много в тази държава, са хората. Всички са много мили, топли и гостоприемни. Ние наричаме сърбите сайтие, братя сплотени в желязна връзка. Отворих туристическа агенция в Сърбия. Чувствам Балканите с цялото си сърце и смятам, че мога да бъда много полезен за създаване на
търговски и културен обмен между тези страни. Бил съм и в България, в София. Да пътувам и опознавам региона е част от работата ми. В Китай най-популярният тип медия са така наречените дзамейти или селф-медия. Споделяне на лични преживявания от първа ръка, а не от името на корпорацията. Аз пиша за всичко, което вкусвам, изпитвам и преживявам на Балканите. В моето сърце България е страна, известна с розите си. За мен тя е едно много романтично място. Мисля, че отношенията между Китай и Балканите, и в частност България, ще стават все по-добри и по-дълбоки. Джо казва, че не би могъл да раздели работното си ежедневие от личния живот. Едното прелива в другото, но приоритет винаги е семейството му. Ние, китайците, отдаваме по-голямо значение на семейството и на идеята за семейство. Моето семейство е основната причина, поради която аз реших да създам своята компания. Те са моята най-голяма подкрепа и аз съм готов на всичко за тях. Родителите ми винаги са ме подкрепяли да правя това, което чувствам. Аз съм успешен именно заради тяхната подкрепа. Аз съм бил в много европейски държави. Ходил съм много пъти и в домовете на мои европейски приятели. И когато се замисля за техния живот и нашия, винаги виждам разлики. Големи разлики. Според мен, хората от европейските държави обичат живота повече, докато китайците обичат работата си повече. Това е истината. През последните 10 години наистина всички работят усилено, много усилено, за да могат да осъществят своите мечти. Мечтата на Джо е сбъдната. Той все още няма навършени 30 години, но се гордее от факта, че всекидневно през терминалите на едно от най-големите пристанища в света преминава стока за онлайн магазина му. Как изглежда единствената в света 5G текстилна фабрика? Ши Юн завършва един от най-престижните университети в Китай в период, в който това е немислимо за 90% от китайските младежи. Днес е собственик на една от най-големите компании за производство и логистика на облекло в Китай. Фокусът му е износ. За 2022 година оборотът на бизнеса му достига почти 5 милиарда китайски юана или близо 700 милиона американски долари. Древният път на Куприната е един коридор, отворен, с лице навън към света. А самата Куприна, освен символ на Китай, е и един от най-търсените материали за изработка на висококачествени дрехи и модни аксесуари от миналото до днес. Куприната не е била единствената изнасяна стока. Древността, чаят и порцеланът са били също толкова търсени и популярни. В миналото износът на дрехи и текстил в Китай беше основно перо, едно от най-големите. Сега е по-ниско. Но и сегашният износ на китайски дрехи в чужбина не може да бъде заместен от друга държава. Когато започнах да се занимавам с мода, бях все още млад, само на 29 години, изпълнен с надежда и кураж. Винаги съм се интересувал от мода, а компанията ми днес е ориентирана основно към износ. Продуктите ни пътуват из цял свят и бих казал, че сме тясно свързани с новия път на Куприната. За да е успешен бизнесът ми, най-важното нещо за мен е обучението на служителите. Средната възраст на мениджмънта в моята компания, а и основният технически персонал е под 35 години.
Това е една голяма група от амбициозни и много способни хора. Голяма част от работата ни е автоматизирана. Разполагаме с дигитална умна фабрика. През 2020 година инвестирахме над 20 милиона юана в създаването на 5G производствен цех. Това е вероятно най-иновативната технология в момента. В модната индустрия сме единствени в света с подобна фабрика. Тази технология ни помогна да повишим скоростта на производството с 20%, а така увеличихме и печалбата си с над 15%. Автоматизираното производство не е заплаха за хората. Те няма да загубят своята работа. Изкуственият интелект трябва да помага на хората. Най-голямото предизвикателство, с което сме се сблъсквали до момента, е именно как да развием компанията си чрез развитието на служителите ни. Много е важно да бъдем адаптивни и иновативни. Ако трябва да направя сравнение между компаниите в Китай и тези на Запад, разликите в ценностите не са големи. Както при нас, така и за западните компании е най-важна почтенността. Доверието е ключ към успеха. Първата причина Китай да е водеща търговска сила е населението. В Китай живеят 1,4 милиарда души. На второ място, Китай непрестанно се развива. Особено през тези 40 години след отварянето на Китай. Стандарта на хората и темповете на развитие на технологиите също непрестанно растат. Формулата ми за успех е на първо място постоянството. След това, човек трябва да е почтен, да могат неговите клиенти и партньори да му се доверят. На трето място, човек трябва да умее да използва добре талантите на своя екип. Любимият ми китайски иероглиф е Ай. Любов, обич. Обичам семейството, близките ми, обичам служителите в компанията ми и, разбира се, обичам нашата страна. Историите на Ши Юн и Джоу Юе представят в голяма степен китайската мечта. Мост между нея и световната мечта според китайците е инициативата «Един пояс, един път». Общ стремеж на всички държави по протежението на маршрутите за баланс между развитието на Китай и международната общност.